особено обществено по това време български. 4 гимназии. 18 училища, 18 прогимназии. Гърците имат една непълна гимназия, 6 клас и 4 основни училища. 38 000 са гърци, 47 000 са българите, 49 000 са евреите. Но евреите гласуват до един да са в българската държава. Това е един плебисцит, който всички големи държави го знаят, от тогавашна дипломация мълчат, защото така трябва. Сега, тия неща се премълчават. Аз искам така винаги, когато тия неща, аз ги казвам да се види, че тия, дето спекулират, дето ограбват нашата история, са се борили заедно с българската армия, като нейни представители, за установяване на българска власт, за обединение и за българска свобода. Не е имал и помен някой. Всъщност, първата Балканска война в чисти смисъл на думата можем да кажем, че тя е общонародна война. Тя е война, която е желана от целия български народ и това нито един съвременник, изследовател, критик, пацифист не може да отрече. От минутата на освобождението и подписването след това на Берлинския договор, когато една значителна част от българското население остава отново под турска власт, идеята за това, че делото на освобождението не е завършено и че то трябва да бъде завършено и че това е дълг на това поколение, което живее в свободна България, това е максимата, това е разбирането, което споделят абсолютно всички обществени слоеве. От селянина на нивата до преподавателя в Софийския университет. Има десетки, стотици свидетелства за пазени, които категорично говорят за това. Може би това, което също се пропуска да се каже, макар че той е известен факт, че има силен натиск от страна на обществото върху правителството и дори върху цар Фердинанд да предприемат тази война. Както един от министрите тогава се изразява, който в навечерието на войната прави една обиколка из страната, той казва така: навсякъде хората очакват войната. Те знаят, че това е една работа, която трябва да се свърши. И колкото по-бързо се свърши, толкова по-добре, защото те тогава ще могат да се заемат с други дела. Тоест, войната се възприема като дело, което задължително трябва да се направи като отговорност пред поколението, което живее в освободена България и което е готово действително да я направи. Има спомени и дневници и писма от фронта, които са потресителни с това колко отговорно обикновени войни подхожда към тази война. Поне в първата нейна фаза. Стратегическата задача, която в последствие възниква за целия български народ, за всички институции, монарха, Народното събрание, правителствата, армията и целият български народ, остава освобождение на териториите, населени с преобладаващо българско население и постигане на национално обединение. Това е едно огромно предимство за България и за българския народ, защото армията тръгва с една цел – да се постигне националното обединение, да се освободят братята, които са останали още под робство.
така започва Балканската война за освобождение, главно на Македония и Тракия, и за обединение на българското племе. Това е основното, най-важното, единственото и последното така определение за мисълта, за основанието на нашата дипломация и правителство, и народ, и държава да воюва през Балканската война. Освобождение и обединение. Същите чувства имат българите в Македония и Тракия, да не изброявам и по-дребните общности, където ги е имало. Ако тръгнем отзад напред, можем да си зададем въпроса как една бедна селска България, която започва самостоятелното си съществуване през 1878-79 година, успява за 30 на години да създаде една от най-модерните армии на Балканите, и по признание на чужди наблюдатели, една от най-мобилните и добре подготвени и организирани армии в Европа. Армия, която респектира и съюзници, и противници. Балканската война е известна още като освободителна война, защото тя продължава делото на царя освободител, така е записано в манифеста от Руско-турската война 1877-78 година. Святото дело на царя освободител трябва да завърши. И самите българи този път се прягат да завършат делото и да се преборят с една империя, вярвайки в собствените сили. Защото това е една държава само на 34 години, възстановената нова българска държава, която мобилизира 600 000 души. И българската армия настъпва в главното цариградско направление и поема основната тежест на войната. Дори руски император е предупреждавал доктор Стоян Данев, председател на парламента, не се захващайте с Османската империя, защото само една империя може да победи империя. И ако днес ние говорим и за военно изкуство, и за приложение на военната техника и други наши приноси за героизма на българския войник, за мен е най-важно, че в народопсихологията настъпва едно пречупване. Това е, както го казва поета Иван Вазов, разплата с вековния враг. Българските генерали са родени преди освобождението. Израснали са в Османската империя. Те има самочувствието да заявят на цар Фердинанд: ние, турците, ще ги смачкаме само за 14 дни. И това е унищожаването на два комплекса. Комплекса на роба, който в продължение на 5 века не е имал право да носи оръжие и успява да разгроми само за 3 седмици османо-турската армия, и комплекса на освободения роб. Тъй като десетилетия наред си говори: ето вие, българите, си освободени, на този път свободните българи от царство България тръгват да освобождават, да се жертват за освобождението на своите 1,5 милиона братя в Македония и в Одринска Тракия, както се казва, отвъд Рила, отвъд Осогово, отвъд Родопа и Странджа. И с това е Велика Балканската война, защото е освободителна война, тя е народна война и тя е исторически обоснована като справедлива война. И тогава нашите деди са имали самочувствието, въпреки предупреждението на европейските сили, да повярват в себе си и да извършат един подвиг, за който Джеймс Балчер казва: българите отиват сякаш не на война, а на сватба. Те отиват с радост да мрат за свободата на своите събратя. За мен това е най-силното в Балканската война, освен приносите в военното изкуство и в военната техника и в военната стратегия. И днес, 100 години по-късно, за да
отбележим тази война, преди всичко трябва да се усетим като българи, да усетим връзката с своите предци и да разберем, че това, че те са се решили да воюват с онази Османска империя, не остава възможността да живеем днес, тук и сега, както казват днес младежите, свободни и в една демократична България. Балканската война, разбира се, това е първата Балканска война, защото те не са знаели нашите деди, че ще има и втора злощастна Балканска война, но войната отчуждава света и от всички географски посоки идват военни мисии, военни кореспонденти, за да изследват, за да отразят военните действия с оглед на наближаващата голяма или Първа световна война. Покъртителни картини, които показват колко дълбока е драмата на хората, на нашите българи, останали извън пределите на българската държава. Спомням си един разказ, при който войниците минават на Марица долу на един мост и вижда, че на моста стои една ханъма. Тя гледа приближаващата армия без никакъв страх. И когато те идват до нея, първите войници, се установява, че това всъщност е българска жена, която е била открадната, вкарана е в харем и години наред е прекарала там. И те й казват: бабо, сега е момента, ето в свободата дойде, преминаваш по моста и отиваш в българските предели. Тя се обръща към войника и казва: Чедо, късно е за мен. Аз тук вече съм народила една сюрия деца. Кой ще се грижи за тях? Понякога ние не си даваме сметка, че съдбата на цели поколения е предрешена, че много млади животи са съсипани в резултат на политиката, независимо дали тя е наложена от великите сили или по стечение на обстоятелства. Но това са цели поколения хора, които са страдали, които са малтретирани, които са избивани по единствената причина, че са се родили българи. До тогава българската дипломация не искаше да чуе за дележ, защото още от Берлинския договор насам Сърбия и Гърция предлагаха дележ, да се разберат за дележ на Македония. На България естествено най-много, на Гърция това, на Сърбия, но дележ и да не уверя. Обаче България, особено населението в Македония, 80% българско, не искаше да чуе за така работа. Поради това Сърбия каза: аз ако не получа Скопие и района, няма да подпиша договор. Руската дипломация направи натиск и се подпише така наречения тайна клауза, която
клауза предвиждаше, че руският император ще бъде арбитър и след войната той ще реши. Създава се спорна зона. От Крива Паланка до средата на Черни Дрин, между Охрид и Струга. На запад това принадлежи на Сърбия, ако каже руският император. Всичко останало надолу, казано е в договора, всичко останало надолу е на България. Обаче дипломацията си дипломация. Предстоеше преговор с Гърция. Гръцката дипломация в тайни отношения, разбира се, и с Русия, и с Сърбия. Те знаят всичко, какво се говори. На нашите тук не се казват тия работи. Ние само си знаем. Гръцка дипломация, знаеки какво е България отстъпила на Сърбия, казва, без Солуни хинтерланда около него, договор няма. Нашата дипломация веднъж направила отстъпки на Сърбия, казва, ако направим отстъпки и на Гърция, нашето общество няма да воюва. Ще ни изостави, така че няма да правим отстъпки. И така се получава, че остава въпроса да се реши след войната. Те са Сърбия и Гърция още предварително са знаели, че те ще се обединят и Румъния, и Черна гора. Те ще се обединят в процеса на войната срещу България и ще вземат каквото искат. А сега Гърция да се съгласи така, без договор, да воюва. Но предстои сключване на договор между генералните щаби. И там излагат българската дипломация. Войната е война. Войната има всякакви измерения. Има свидетелства за това, че има и мародерство, има свидетелства за това, че има и бягство, има свидетелства и за това, че има хора, които се опитват да изклинчат от своите задължения. Но винаги трябва да се гледа баланс. И не бива, един или два или 10 такива случаи да са сметка на тези хиляди. България достига, сигурно е станало дума, една от най-големите мобилизационни напрежения още в тази война. Над 500 хиляди реално са в подзнамената и това се отчита още тогава. Мобилизацията протича предсрочно, което говори за отношението на обикновения човек към... защото те не ги канят да отидат на забавление. Те отиват на война и си дават сметка къде отиват. Мисля, че тези факти са показателни и това прави уникална тази война. Наред с сръбско-българската война, Първата Балканска война е онази война, която се посреща с ентусиазъм от населението, с готовност за действие.
решава се, понеже България си решава основния въпрос, тя ще се обединява, а другите спомагателна роля играят. Разбира се, това е така бъдеца за България. Вие ще се биете срещу основния противник. Срещу Турция, турската армия в Тракия по най-голямо съпротивление. Цареград. А ние ще се бием в Македония. Едните във Вардарска Македония, другите в Егейска Македония. И ще се срещнем някъде към Солун, а вие ще биете в Тракия и горе-долу ни са казвали какво ще стане. Кой каквото си вземал. Обаче България, там е вината на Фердинанд и на генералите. Те казват, че Сърбия и Гърция абсолютно не могат една седмица да удържат на българската армия. Те си говорят генералите помежду си. Така че, да си воюваме ние, си вземем Турция, ако трябва, а пък те, ако се опънат, ще се завъртим по-назад и ако трябва, ще свършим. Добре, но те не правят сметка, че всичко това се следи от великите си. След това те и Гърция и Сърбия имат съюзници. След това никой не дава на Фердинанд Балканския полуостров, да даже и Цареград. Той и това намисля. Сега, както и да е, сключва се договор без териториални клаузи и претенции и България най-много войска, като начало 350 хиляди, Гърция, Сърбия 190 хиляди, Гърция 120. Обаче те са знаели, че те ще се мобилизират, когато дойде времето, както казваме у нас на приказка. Докато нашите мобилизират още веднага една голяма част, 560 хиляди души в редовната армия. Тоест, те са искали да изненадат и Турция, и съюзниците, като с един удар да се свърши работа. След освобождението на България от Османско робство през 1878 година и последвалия Берлински конгрес с разкъсването на България и след присъединяването на княжество България към източна Румелия, основната задача на следващите български правителства е била присъединяването на поробените български земи. Като част от мерките, подготовка на икономиката, подготовка на стопанството, основната част е била подготовка на българската армия, обучение на българския войник и офицер и въоръжаването на армията със съвременно оръжие. До 1892 година армията е била въоръжена с оставеното и след това закупено от българските правителства оръжие Бердана 2 и крънка, с която българската армия участва в сръбско-българската война. След 1892 година българските правителства закупуват и въоръжават армията с 8 мм пушка Манлихер, образец 1888. Последва допълнителна поръчка с образец 1890 и основната поръчка за въоръжение на българската армия Манлихер, образец 1895 година. Пушката е 8 мм с начална скорост на куршума 600 метра в секунда и далекобойност до 3000 крачки. В регламентиращите документи по обучението на армията е записано, че войските трябва да се учат и възпитават на неща необходими във война, като се акцентира върху максималното използване на физическите и психически сили за изпълнението, самостоятелно използване на тези сили за изпълнението на поставената задача. Края на 19 началото на 20 век е векът на техническата революция в света.
Минава времето на еднопатронните пушки, идва времето на скорострелните оръжия. Българската армия е една от първите армии закупили за нуждите на войната картечниците Максим. 5-патронната пушка Манлихер е едно от най-добрите оръжия на европейския континент тогава. Само за съпоставка, турската армия в това време е въоръжена с 7,5 мм пушка Маузер, съюзните държави Сърбия с 7 мм пушка Маузер Кока Милованович, Гърция с Манлихер Шонауер, Черногорската армия с 7,62 мм пушка Мосин. По технически показатели тези оръжия се доближават една до друга. В това време, след като минават епохата на еднопатронното оръжие, се отделя по-голямо внимание на огневият бой. Смята се, че вече близките стълкновения имат по-малко значение и в тогавашните наставления се препоръчва войските да отделят по-голямо внимание на така наречения огневи бой на стрелбата. За поощрение за по-доброто използване на оръжията по височайшо повеление, всяка година в частите се провеждат състезания по стрелба. Като наградата на най-добрия войник е сребърен швейцарски часовник с монограма на владетеля и с златна вложка отпред, а на най-добрия офицер позлатена наградна сабя. В същото време обаче възпитаниците от по-старата школа, възпитаниците на руските офицери, продължават да обучават българската армия на щиков бой. И именно това оказва голямото влияние на страховития устрел с боен вик на нож. Това тук е щикът на турската пушка Маузер, който е 2 пъти по-дълъг от щикът на Манлихер. Но това не пречи турските табори да побягнат при първия вик на нож и във военния фолклор се говори, че те чували по 5 на нож. Войските заминават на фронта въоръжени, както казах, с пушките образец Манлихер 88, 90, 95 година, като доста голяма част от обоза, опълчението, част от Македоно-Одринското опълчение продължават да воюват с останалите от Сръбско-българската война Бердана 2 и Крънка. Офицерите в този период са въоръжени с сабята образец 1905 и пистолетът Люгер, по-голямата част, П-08. По-малка част са с Смит & Уесън останали от руската армия, като някои от тях заминават на война въоръжени само с саби и с реквизирани от населението револвери. Победите в Балканската война се дължат както на доброто оръжие, закупено от българското правителство тогава, и от високата мотивираност и подготовка на българският войник и българският офицер. Българските саби, поръчка в заводите в Солинген, носят на тях надписа "Си с нами Бог". Това е първият стих от чинопоследованието на Великото повечерие, което гласи: "С нас е Бог, разберете народи и се покорете, защото с нас е Бог." Успяваме да снабдим нашата артилерия с модерни скорострелни оръдия от Круп и Шнайдер, оръдия, които са най-модерните по това време. Успяваме да дадем тласъки на развитието на българската авиация. Една от първите авиации в света. Успяваме да създадем една такава армия, която, образно казано, сравнена с американската армия по това време, е по-голяма. По едни данни от края на миналия век се оказва, че американската армия е на 13-то място, а нашата армия е на 12-то място по сила и численост в света.
имайте предвид за какво става въпрос и с каква армия отиваме да водим военните действия. И не случайно, наистина всички операции, които води българската армия, се провежда за не повече от 2 денонощия и с бляска и победи само за 2 месеца успяваме да достигнем до Читалджанската укрепена позиция. Нещо, което до тогава в световната военна история не се е случвало. И това е именно благодарение на правилното разбиране от страна на управляващите кръгове в България, че може да се решат въпросите, свързани с обединението на държавата, единствено и само с силна, добре подготвена армия. Около 25% от бюджета на държавата по това време се отделя за военни нужди. При мобилизацията Османската империя се предвижда да събере армия от 1 милион. Но определено трябва да кажем, че в Тракия, в Беломорието и в Македония, т.е. на европейската част, там където се е разпростряла Османската империя, нейната численост е по-малко. И съотношението на силите и средствата в началото на тази война е почти 2 към 1 в полза на държавите от Балканския съюз. Военната теория върви заедно с военната практика. До тогава, края на 19, началото на 20 век, се водят войни по много театри на войната. Българското военно министерство изучава непрекъснато опита от тези войни. И в навечерието на Балканската война, още в февруари месец, излиза една специална заповед по военното ведомство, т.е. заповед на военния министър, с която се заповядва на войските да изучат и да прилагат в непосредствената подготовка на войските опита от последните войни. Генералите, които командват българската армия в хода на Първата Балканска война, се оказва, че всички те са възпитаници на първия випуск на военното училище. Това са хора, родени в края на 50-те, началото на 60-те години на 19 век, изживяли трепетите на българското възраждане. Част от тях са участници в руско-турската освободителна война. Те пренасят ентусиазма на българския народ и стремежа му към една самостоятелна и независима обединена държава в след освобожденските години с огромен патриотизъм, с огромно желание и бих казал с хъс подготвят българските младежи в служба на Отечеството. И всъщност тези офицери, които завършвайки военното училище, след това държавата изпраща в военните академии в чужбина, в Русия, в Италия, в Австро-Унгария, в Германия, се оказват не само патриоти и радетели за една силна армия, но се оказват и добре подготвени офицери. През целият период, след освобожденски период, няма българско правителство, разбира се български владетел, става дума за княз Александър I и за княз след това цар Фердинанд I, които по конституция са главнокомандващи на армията. Няма народно представителство, което да не отделя особено внимание и което да не се отнася с особена грижа към армията. Винаги за армията са се отделяли средства бюджетни, които надвишават онези бюджетни средства, които са се отделяли, да речем, за развитието на образованието или за развитието на инфраструктурата. Винаги съществува въпроса как трябва да се разпределя не особено големия ресурс и не особено големия бюджет на българската държава. И винаги са съществували две мнения.
че всъщност ангажирането на държавата и на обществото с армията и подготовката на войните за национално обединение в някаква степен забавя общия икономически растеж на държавата или просперитета на държавата и на обществото. И разбира се, съществува и другото мнение, че тази върховна цел, която стои пред държавата и обществото, обединява неговите ресурси и фактически дава възможност за едно възходящо стопанско развитие. Само ще отбележа, че всъщност първото десетилетие на 20 век за България е известно като златното десетилетие, защото по темпове на нарастване на икономически растеж, на развитие на икономиката, тя значително изпреварва своите съседи, които имат много по-дълга самостоятелна история. И се връщам към въпроса за това как България, в която над 80, даже 90% от населението е абсолютно селско, успява да отдели такъв ресурс, за да създаде армия, въоръжена с най-съвременното оръжие, което през този момент се произвежда в Европа. Нашите доставки са от Шнайдер Крюзо, от Круп, с най-модерните стрелкови оръжия, с най-модерните оръдия, с най-модерните гаубици. Държавата, особено в началото на 20 век и от неофициални данни, изразходва около 30-35% от общите си приходи именно за въоръжаване на армията, а освен това съществуват и други пера, които просто не са били отчитани. Да не говорим, че в навечерието на войната България вече има балонно отделение, закупува първите самолети, които участват в Балканската война, автомобили и така нататък. Общо взето стремежа е действително да се създаде армия, която да е способна да води една модерна война. Друг интересен аспект от войната, това е психологията и нагласата на противниковата турска армия. Тук има няколко момента, които заслужават да бъдат отбелязани. Преди всичко, това е причината, поради която много турски войници използват приближаването на двете армии и се предават доброволно на българските войски. За изненада на нашето командване, голяма част от тези хора са българи или гърци, с други думи християни, които използват тази позиция на войските, особено по време, когато няма сражение, за да преминат там, където се чувстват, че е тяхната родна страна. Турската армия не показва висок боен дух. Още при първите поражения при Лозенград, тя започва панически да бяга. Независимо от това, или може би точно поради факта, че голяма част от офицерите са немци по произход, бойният дух на турската армия не е изключително висок. И това се забелязва и усеща от нашите войски още в началото на войната, което повдига изключително много бойния дух. Когато говорим за Балканската война, останала известна за нашето население и за нашия народ, която историци ние наричаме Първа Балканска война 1912-13 година, трябва да имаме предвид, че това е една от най-очакваните войни от българския народ. В тази война, разбира се, българската армия е с няколко крачки напред. И когато говорим за предимствата на българската армия пред останалите и най-вече пред тази на Османската империя, определено трябва да кажем, че по един от показателите, които са решаващи за хода и изхода на една война, а именно провеждането на мобилизацията, съсредоточаването и развръщането на армията в районите за бойно използване, българската армия определено изпреварва своя противник. Добре е да припомним, че указа за мобилизацията е подписан и се обявява на 17 септември. За около 2 седмици българската армия при тогавашните средства за комуникация и транспорт,
които естествено коренно се различават от днешните, България не само увеличава числеността на своята мирновременна армия, която достига до 603 000 души, но се съсредоточава на южната граница в районите за бойно използване. Такъв резултат друга държава до този момент не е постигала. И определено трябва да кажем, едно такова мероприятие, като мобилизацията, не може да се скрие. Още на следващия ден Турция обявява мобилизация, но тя определено закъснява. И факт за това е, че когато на 5 октомври българската армия преминава границата с Османската империя, десетки километри няма кой да я посрещне. Защото Турция определено изостава с мобилизацията. На 1 октомври 12 година Фердинанд от името на съюзниците праща в султана меморандум, с който казва: искаме 24 часа автономия на Македония и Тракия или предвидени в Берлинския договор всички права, които има, на сърбите там каквото трябва, на гърците каквото трябва, на черногорците каквото трябва, всички имат по-малко нещо да си изкусоряват. Всичко това да се реши или ние ще воюваме. Надолу веднага четите минават от другата страна на сегашната граница към Осоголо и в плана Влахина към Царово село и Кочани, Берово, Пехчо, Острумица, Радовиш, Кривополънка, насекъде. Четите влизат, освобождават всички населени места, защото турците масово се предават, където се бият, бой ядат. Всичко е настръхнало. След това са обучени четниците, са воювали 20 години с тях. Те не знаят приеми. И вече идва 14 октомври, сръбското командване на генерал Степанович спира настъплението на 7-ма Рилска дивизия. Решават да направят на сърбите един номер. Защото сърбите искат да влезат на първи щип и да установят там сръбско управление, тъй като те са имали стратегически замисли към този град. Тоест на средата на Македония, български Иерусалим. Фащат Ефрем Чучков, войвода, който е бил и най-близки човек Тодор Александров. Вземат от генерал Георгиев, от началника в този район на Македония, на 7-ма Рилска дивизия, вземат 300 шинели, войнишки и пушки. Отдолу с кой с каквото носи. Обаче отгоре се вижда войник. Слизат щип, турците се предават, а българската армия влиза тук. Това я предложил генерал Георгиев, така, добре. И трябва, а сърбите са само на 10 км до щип. Трябва да се направи нещо, да не влиза щип. Измислят едно писмо с една петолевка. Само лъва да се познава. Така, монета, само лъва се познава, отиват 3 офицери, те са воеводи. Обаче
казва, армията, българската армия вече е знала. Абе, как бе, вие нямате право? Няма право, ама предните части не са чули заповедта на генерал Георгиев и заради това ние установили на данните. Кой е комендант? Полковникът и Красия, сърбски е по-малко. Добре, тогава и установявате. Така, до Мещерическата война, град Щит, средата на Македония, да спасяват българските войски, предвестниците на българските войски в Македония, четите на Македония. Първите дни, още на 12 октомври е презет град Кукуш. Тодор Расанов избрал за окръжен началник, обаче той отказва полза на Гоце Междуречки и четите решават по най-поразиен начин 100 души четници да влезнат, както в Щит, да влезнат в Солун. И те влизат на 21 октомври, Солун е презет от българските чети и те не само това, те вкарват и 2/3 от града отива под българско командване, а 2/3 остава в турците. Турците не са си излезли още. И чакат гръците. И тогава именно, това е на 26 октомври, тогава именно след обед турският комендант е принуден да отиде 30 км на запад, на юг от Солун, да предаде една формална декларация, така ска ключа на Солун, на гръцките войски, защото те са превзели Солун по-рано. Което е пълна измишлятина и което до ден днешен нито един български историк не ще да направи тази чест, да каже тази истина. Един интересен случай искам да ви кажа как българските чети и войници превземат град Кавала. 4 души български войводи, начало с Пел Яворов, поета, начало с Христо Чернопеев, отиват при градоначалника, те носят българското знаме, носят български печат, пак съчинен така по-комицки, неточен де, и отиват в канцеларията на турския паша. 7-ма рилска дивизия обгражда града. Ако допуснем това означава пълно кръвопролитие. Означава града да стане кръв. Какво предлагате? Предлагаме доброволно да се предадете с цялата административно управление, да дадете заповед на вашите командири, които охраняват града, да разпуснат, да се предадат на българската армия или да се тръгнат и с това да приключиме помирно, подраго, да не пролеем нито една капка кръв. Ето, това е българската армия. Пашата звъни по Цареград, по главното командване, турското почеталжа, обаче от никъде никой не му дава никакъв точен отговор. Решава си на место сам. Като вижда, че няма от никъде подкрепа, той казва: добре, докъде са стигнали вашите сега? Най-много са до 4 км. В града си, в покърните на града си, на Кавала. Може да се потвърди. Може, ето, вашите войници нека отидат да потвърдят. Обаче той, пашата, като
те толкова са категорични, не ги праща да проверяват. Казва, добре, дай да съставим един протокол за предаване на града. Съставят протокол на предаване на града това е на 28 октомври. А 3 български воеводи превземат града. Турският комендант, се му забравя името, не мога да съжалявам, че не мога да спомена, но това може да го направим. Турският комендант дава заповед до всички административни единици турски в града и до командирите на войските отстъпление, предаване, бели знамена на всеки да се дигне и пред конака да се доде българските генерали да държат реч пред българските офицери, да държат реч пред нашите войници, защо предаваме града. Събират населението на града в 1 часа през нощта. 3 души български воеводи. Нито един, така да се каже, професионален воен. Пея Яворов дръпва една реч. С него Христ Чернопев, той е бил воен. Милтир Джиджиков и той. Че най-после нашите два народа са намерили един мирен път да се разберат, да не проливаме кръв, както е пролета на друго место, и ние поздравяваме кой си паша за смелостта му да предаде града без бой. Докато се проточва цялата церемония, българските войници пристигат. Обграждат от сега, ето казваме, нали ви казваме, че ще дойдат, няма да има бой, няма да има. Идва генерал Генев, предава му на него нашите сабията, впрочем дава вършата я на турската, вика, ето, нашия генерал, предайте му сабията лично вие и с това да турим край на войната в Кавала. Ние го да правим. Вие, понеже проявихте храброст, вашата администрация е задържана, а войниците дайте им заповед да си отиват, да се махат колкото се може по-надалече от Кавала, защото ще дойдат други, които не знаят споразумението, ще има бой. Турските войници отстъпват на 28, на 29 сутринта, 29 октомври сутринта. Град Кавала освободен от българските войски от 3 души воеводи и се установява българско комендантство. Генерал Генев назначава генерал Георгиев, който му е заместник в 7-ма рилска дивизия. И така героизма неописуем на 3, те по света ги наричат, кой знае, командоси, левенти, не знам какви, но в днешно време, ако днешните български поколения си представят какво означава една 60-хилядна турска армия с всичките му въоръжения и готовност за да се бие с българската армия и да бъде превзета от 3 воеводи, това нещо, ако е на друг народ, ще направи чудеса от най-малко един филм, да покаже какво са направили нашите деди в едно време, когато се е пролевала река от кръв. Памет на операцията, която се провежда при Булаир. На това место полковете на 7-ма дивизия се умяват в едно много трудно време, при едни много тежки климатични условия, да настъпят и да успеят за
кратко време да отхвърлят отбраняващите турски войници и да завземат полуострова, така наречената Бутилка. Булаир, или приведено Булхаир, значи мир и спокойствие, но за съжаление този Булхаир не е никакъв, не дава никакво мир и спокойствие на турците, напротив, причинявам така доста сериозни сътресения след провеждането на тази булаирска операция. По спомени на участници в тези боеве ще споделя, че по време на атаките заради кълта много от войниците остават без обувки. Обувките остават вътре в кълта, но въпреки всичко те не спират и не започват да се търсят обувките, а напротив, продължават и се изпълняват бойната задача. Много е трудно еднозначно да се отговори коя от българските победи да е най-величава и коя от българските победи заслужава най-големи адмирации. Но безспорно, общо, като цяло, като размах, като устрем, като резултати, на първо място е най-величавата победа на българите, може би във военното изкуство, а именно атаката и овладяването на Одринската крепост. Това става за по-малко от 2 денонощия. Това става наистина с един масов героизъм от страна на българския войник, подофицер и офицер. Трябва да се отбележи, че за краткото време, за което продължава Първата Балканска война, от октомври до май месец, и ние даваме 45 000 офицери, подофицери и войници загиват на бойните полета. Това е един много голям процент за краткото време, за което се водят военните действия. Най-печалното, най-тъжното е това, че днес в съвременна Турция не може да се намери нито един паметник, нито един гроб на тези наши предци, които с костите си очертаваха етническите граници на България. Запазени са в архивите спомени, писма до фронта. Така много е интересно едно от писмата, в което баща пише на синовете си, които са мобилизирани и са изпратени в състава на българската армия. Деца, бийте се здраво, накажете поганица и се върнете, за да може напролет отново да засеем земята. Вземам реплика от картината зад мен, за да обърна внимание на един интересен феномен в българската военна история – участието на военното духовенство. Каквито и нелицеприятни неща да се говорят днес за Българската православна църква, има времена, когато тя е била на нивото на националния идеал. За това свидетелства и новоизлязлият наскоро дневник на един военен свещеник от град Шумен. Какво мотивира хората, защото тук трябва да отворим скоба и да припомним, че всеки свещеник задължително влиза в сан едва след като е сключил брак? Какво мотивира тези хора да напуснат своите семейства, някои, които са многолюдни, и да се запишат доброволци в Балканската война? Отговор на това дава този именно скромен свещеник, а най-вероятно такава е била позицията и на останалите негови приятели и съратници, с които той е бил на Одринския фронт. Когато войските тръгват от Шумен и навлизат в Сливенския Балкан, този човечец, който зарязва 5 деца за себе си, до такава степен е ентусиазиран от настроението, което цели, от маршовете, с които гърмят буките през Балкана, че самият той, макар инвалид с бастунче, казва: искаше ми се и аз заедно с останалите доброволци да бия крак в кълта и да маршираме. Естествено, ролята на един свещеник на фронта е много тежка, защото той не само погребва починалите, застреляните, убитите. Той трябва да се грижи за душите, за трепетите, за съмненията, за страданията и за болките на живите войници. Извън всичко това, един такъв военен свещеник трябва да се грижи за духовната нагласа на войника, което е естествено на един фронт, защото колкото и да е кален българския войник, пред куршумите, пред неизвестността, пред смъртта,
всяка душа би изпитала съмнение за утрешния ден. Има сведения с каква нагласа доброволците и редовната армия са заминали за фронт. Тук трябва да припомним, че Балканската война всъщност е първото наше истинско освобождение, без чужда намеса. Врачанският полк пристига на фронта с националната носия, с потурите, с калпаците, с навущата и с цървулите. Това не пречи на всички да имат изключително съзнание за дълг. Обикновеният войник тогава разсъждава последният начин. Ние сме дошли тук доброволно да положим костите си за отечеството, за поробените братя и да приключим веднъж за винаги с националния идеал. Но ние ще умрем със съзнанието, че нашите деца повече няма да воюват и ще имаме една целокупна, просперираща България. Намираме се пред най-известната картина за Балканската война на Ярослав Вешен. Това е чех, военен художник, картината се нарича "На нож" и това е символ на българската слава и на Балканската война. Когато дойдат чужденци и се впечатляват, един от Унгария колега ми каза, тази е много кръвожадна, казвам, тя не е рисувана от българин, тя е рисувана от чех, но тя отразява и храбростта и ужаса на войната. Има една великолепна скулптура на Лазаров, "Те победиха", където един възрастен човек с вола си в обоза, не войник, както е тук "На нож", на фронтовата линия в тила, той също допринася за своята победа, защото представете си, при онази техника, когато железницата е била до Одрин, тъй като турския гарнизон е държал първите 4 месеца Одрин, представете си от Одрин до Чаталжа и до Бауир, всичко е било на волска и на конска тяга. Около 50-60 хиляди волски коли са били прегнати във войната и тези чичовци, тези дядовци, те са карали храна и патрони, те са лекарства, така че те са били жизнено важни. Как тила помага на фронта. И това са образци на изкуство, защото показват изкуството на българските художници и скулптори, че най-голямото качество е по време на това озверяване по време на война. Защото във войната има едно основно първо правило: убий пръв, за да не бъдеш убит. И хората са се убивали. Това са млади мъже, които с милиони са се убивали. Аз говоря за всички войни по време на историята. А нашите художници и скулптори са откривали и как се е съхранявало човешкото, поради което тук виждам много картини и скулптури, които, забележете, са скулптури, картини на известни български художници. Те не са останали в тила, на топло тилови герой, те са били в щабовете на дивизиите и в щабовете на армията, но има една заповед от цар Фердинанд, тъй като в началото на войната загиват и доценти, загиват и художници. Има една заповед военната интелигенция да не бъде на предната фронтова линия. И тази заповед успява след това да спаси тези наши умове и тези наши представители на перото и на четката и на детото. Нещо, което наистина показва силата на българина, показва, че орача и копача може в един момент тогава, когато го позоват да застане под бойните знамена, да захвърли земеделските си чива и наистина да се бие като храбър, като доблестен войник. В при описването на тази Балканска война неминуемо трябва да отчетем и достоинството на командирите, които планират операциите, които водят своите подразделения, полкове, армии и дивизии по бойните полета. Това е наистина събран цвета на българското воинство по това време. На мобилизацията се явяват хора, които са били в чужбина, когато се оповестява, че България се готви за война. Не само от Европа, но и от Америка,
от Австралия, от всички континенти, българите гурбечии изоставят своите работи, дела, бизнес и тръгват за България. Това е, защото те са чакали този момент. Така че една такава държава, една такава армия, която е мотивирана и тръгва с тази цел, естествено тя е непобедима. От около 850 хилядна армия общо на балканските съюзници, 603 хиляди е българската армия в началото на войната. В хода на войната, с развръщането в последствие на 4-та армия и допълнителното увеличаване на числеността, максималната численост на българската армия достига 630 хиляди души. И друго трябва да се има предвид, когато оценяваме приноса на отделните армии. Че за турското командване главният противник е българската армия. Не е нито сръбската, нито черногорската, нито гръцката армия. И ако българското главно командване планира да нанесе главния удар в Тракия, то е именно защото там е съсредоточена основната част от османската армия, така наречената източно-тракийска армия. Въпреки че политическите и националните интереси, както оценяват историците, са били други. Тоест, по-големи са ни интересите за Македония, но именно изхождайки от чисто практическа гледна точка и от обективността на законите на войната, там се съсредоточават трите български армии, за да разгромят именно основната част от Османската империя от нейната въоръжена сила, т.е. източно-тракийската турска армия, в който театър именно е и Одринската крепост. Войната, както е известно, започва на 5 октомври и завършва с подписването на Лондонския мирен договор на 17 май 1913 година. Тоест, няма и година. През почти цялото време българската армия води много боеве, сражения и провежда няколко операции. За да отговорим на въпроса, коя всъщност е най-важната, малко трудно от обективна гледна точка би следвало да не подценяваме всички победи, тъй като много са победите. Но безспорно името на Одрин и Одринската епопея показва коя е най-значимата битка. Тоест, това е онази Одринска операция 1913 година, както е правилно да се наричат действията около Одринската крепост, по-точно нейното щурмуване и превземане за 2 денонощия. Ще припомня само, че първо, още в края на 19 век турското командване приема за съветник един от големите германски военни специалисти фон дер Голц, или както го наричат турците, фон дер Голц паша. По негово мнение, Одринската крепост е най-силната в цяла югоизточна Европа. И тя може да бъде превзета само след 6-месечна обсада и то само от пруската, т.е. германската армия. Това е неговото мнение. Българската армия показа, че е в състояние само за 2 денонощия с открит щурм и то с нощна атака да превземе тази крепост. Нещо повече. За значимостта на тази операция говори и факта, че след приключване на войната много чуждестранни делегации, повече от 15, идват на място в Одрин да изучат опита на българската армия. Как тя успя да превземе тази непревземаема крепост.
И тук не опира въпроса за делегации от съседни държави от Европа, включително от Америка, от Азия. Пристигат такива, за да видят българското чудо. Защото когато кореспондентите разнасят вестта, че Одрин е паднал, просто някои въобще не са вярвали. И в много от, давам пример даже от руските вестници, въпреки че Русия посредничи при създаването на Балканския съюз, има определена заслуга при създаването на българската армия и в началото на тази закваска, ако може да кажем, за българската земска войска, защото тя започва да се обучава именно по руски образец и от руски офицери и генерали, но тя в своите вестници до тогава тя е водила неуспешната руско-японска война, където крепостта Порт Артур е една легенда, едно героично място в историята на Русия. В руските вестници пише: Порт Артур е нищожество в сравнение с Одрин. Така че определено Одринската епопея и превземането на Одринската крепост е записано с златни букви в българската история и с тази победа българската армия се обезсмърти за векове напред. Дневника на Иван Дочев има описание на влизането на българската войска в Одрин, което е коренно различно от това, което ни дават военните документи. Защото в момента, в който българската войска в Одрин влиза, турското население въобще не е закачано. Интересна е реакцията на отделните народности вътре. Гърците, например, с техния чисто практически усет, през нощта вече са ушили българския трикольор и малки дечица по улиците го продават, за да могат да изкарат някой лев. Българската войска се смее, защото казват, кога успяха. Те цяла нощ са работили, за да могат да припечелят на сутринта, вече раздавайки на войската, защото всеки бърка, като види българския трикольор, вади там левчето и го дава. Турците, интересното е, те не са закачани, седят по кафенетата, пият кафе и гледат естествено строго, с очудване, с стрес, без обаче някой да ги закача за каквото и да било. Най-интересна е реакцията на българите в Одрин, които до това време са били задължени да носят турски фесове. В момента, в който войската влиза, те хвърлят фесовете и стоят гологлави. И казва, нашите веднага можехме да ги познаем по голите глави. Всяка война започва да се води по някакви традиционни начини, с традиционни средства за воюване и въоръжаване, но много често в определени войни се прилагат и нови способи, нови средства за воюване. И именно Балканската война за българската армия е една от войните, в които нововъведенията, ако може така да ги наречем, или новостите в средствата за воюване и в способите за воюване или във военното изкуство са изключително много. По отношение на стратегията или въобще на военното изкуство, още при планирането определено трябва да кажем, че замисъла Трета армия да се движи с отстъп в ляво и на 2 прехода зад Първа армия при изнасянето към Тракия е една новост и изненада за турското командване, тъй като по този начин тя остава скрита и неизвестна за турското разузнаване и има решаваща роля не само при Лозенградската операция, но в началния ход на войната, за да се спечелят едни от първите победи. Освен това, на по-ниско равнище, много доброто взаимодействие и използването на артилерията също са определена много. Така, например, при Одринската операция има изключително много нови моменти по използването на артилерията.
Това е на първо място подготовка на разчети, артилерийски разчети без оръдия. За да може, целта е като се превземат първите противникови оръдия, те да се обърнат и да започне артилерията да се използва срещу тяхната артилерия. На второ място, оръдия се поставят на подвижни лафети, с което да се засили маневреността. Нови видове огън използва българската артилерия. Както при поддръжка настъплението и атаката на пехотата, така и при отразяване контратаките на турските части. Това са подвижния заградителен огън, неподвижния заградителен огън, огневия валяк, както тогава се е наричал. Днес той се нарича огневи вал. Тогава при Одрин също пехотата обикновенно атакува, зад нея е артилерията. Но има случаи, когато, това също е новост, когато артилерията излиза на позиции пред пехотата и с право мерене нанася убийствен огън срещу контратакуващите турски части. За първи път тук също артилерията се използва децентрализирано и в различните участъци при обсадата и подготовката на атаката се изграждат или се устройват така наречените артилерийски групи, което е една новост. Друга новост в тази Балканска война, това е използването на ново бойно средство – аероплан, както тогава се наричали днешните самолети. Десетилетия наред в нашата военно-историческа литература съществуваше един мит, че с използването на самолета за първи път от българската армия в Балканската война, България е държавата, която за първи път в света е използвала самолета. Това не е вярно, разбира се, тъй като в предишната година, в известната италиано-турска война, известна като Триполитанската война или Либийската война, италианците използват в Северна Африка за бойни средства самолети. И за разузнаване, и за бомбардиране. И това е важното обаче да се подчертае, че в българския периодичен и военен печат тези действия на Италия се следят. България изпраща двама офицери, които да изучават този опит. И именно точно това в 1912 година, първата половина, в началото, са изпратени именно българи да се учат в чуждестранни авиационни школи, тъй като България тогава няма. Закупен е един самолет, последствие през войната се купуват още 20. И именно това, че ние използваме, че не сме първи в света, това ни най-малко не накърнява ролята на българската армия в използването на самолета. Нещо повече. Даже това, че е оценено новото бойно средство, новото средство самолета и като бойно средство, изучен е неговия опит, има редица статии във вестник Военни известия за това как се използват въздушните кораби и как се появява четвъртия род войска, именно аеропланите в тази война, увеличава значително много приноса на българската авиация в тази война и приноса на България въобще в използването на това средство. Освен това, не случайно и при Одрин се появяват и се използват много нови средства. България използва тежките картечници. Използва ги вече. Използвани са ръчните бомби. И то в масово, точно при атаката на Одринската крепост. И оттам в последствие те са наречени не случайно бомби, одринки, десетилетия наред се наричат така, защото те за първи път са използвани там. Новост, която използва в областта на военното дело, е също така и радиопротиводействие. Тъй като известно е, гарнизона в Одрин е разполагал с радиостанции за осъществяване на връзка с Цариград. По време на подготовката на операцията, българските свързочници
също ние имаме радиостанции, успяват да разузнаят честотата, на която са настроени турските станции, и по време на операцията те успешно осъществяват заглушаване на противниковите радиостанции. Днес това се нарича радиопротиводействие. Тук искам да отворя една скобка и да кажа. Също десетилетия наред и все още в България има отделни специалисти, които твърдят, че ние за първи път в света сме използвали радиопротиводействието. Макар че като българи това носи определен дивиденд, но в интерес на историческата истина трябва да кажем, че това също ние не сме първи. Първите радиопротиводействия изпълнява Русия срещу Япония в руско-японската война, като заглушава японска радиостанция, това е при обсадата на Порт Артур. Но ето, няколко години след това, значи опитът е изучен и е прилаган. Това също ни най-малко не омаловажава приноса и ролята на българската армия в развитието и използването на новите средства за воюване и в новостите в военното изкуство. В епохата на Третото българско царство Балканската война е оценявана с положителен знак, макар че и политически острастена, тъй като след Първата световна война цар Фердинанд, който е главнокомандващ на действащата армия, абдикира след Втората национална катастрофа и при управлението на БЗНС, това е правителството на Стамболийски, има критика към българските политици, като се уважава подвига на българските войници и офицери. Има известно противопоставяне. А след 9 септември 1944 година в марксистско-ленинската историография подходът беше масово-партиен. Трябваше да се започва с едно определение на Ленин за Балканската война и да се завършва с друго на Димитър Владоев. Така изискваше онази цензура до края на 70-те години, като за пръв път чествахме, отбелязахме с международна конференция преди 30 години Балканската война, през 1982 година, тъй като във връзка с 1300 годишната вече се промени политиката на Комунистическата партия, тя стана по-национална и тогава вече се появиха и дневници, и спомени на участници, документални филми по телевизията. След 1989 година, поредната промяна, успяхме да се освободим от цензурата в изследването не само на Първата Балканска война, но и на Втората Балканска, и на Първата световна, и на Втората световна. Тези войни, които са за национално обединение и освобождение, и вече българските историци могат да следват документалната и обективна истина. Един малко изяснен въпрос в тематиката за Балканската война, това е отношението на армията към завареното население. Тук картините изобилстват с изключителна емоция и натовареност, както от страна на населението, така и от страна на армията. Известни са картини, при които войската влиза в едно село и хората се крият, защото не знаят кой е следващият противник, който пристига. В момента обаче, в който българската армия влиза, населението излиза на площада, гайдите писват, всички се хващат на хорото и онова вроденото, неизказаното, българското, буквално обединява в една магия всички. Моми и момци се хващат на хорото и играят до късно, а по-старите стоят и гледат отстрани, спомняйки си за роден дом, за огнището, което са оставили, за близките, и тъгата им нараства все повече. Защото за нас войната е само сражение, но ако си дадем сметка, тя е продължавала с месеци. И това, което смущава войника и го натоварва изключително много, е позиционната война. Тогава се изграждат землянки, копаят се траншеи, хората спират за отдих, за да закърпят дрехите си, да се измият, да се хигиенизират. Има и забавни сцени. В дневника си, например, един свещеник, отец Иван Дочев, описва една комична ситуация. 2 дни неговата рота и 3-та болница копаят землянка, секат дърва, покриват с клони,
тръмбовете с пръст. И когато премръзнали вече се настаняват вътре, най-неочаквано през нощта един вол, който се разхожда наоколо, пада през покрива. Първоначалната емоция е много стресираща, защото никой не знае какво пада с трясък отгоре. След това, разбира се, веселбата е голяма и още по-комично описанието как се вади вол от земляника. Между прочим, подобни картини има навсякъде на фронта, защото българският войник обича еднакво не само другари до себе си, но и животните добитъка, с които той тръгва на фронт. Че ние не разрушаваме чуждо културно наследство. Например, имало е специална заповед до армията по възможност да не взривяват джамията Селимие. Веднага след влизането на българските войски в Одрин, там е поставен часови, който да паси, за да няма разграбване, да няма набези вътре, да не се краде и така нататък. И българските войници са пускани, те са влизали, разглеждали са джамията. Дори свещеник Иван Дочев, независимо, че е български свещеник, той 2 пъти ходи там, качва се на минаретата горе, гледа целия град и няма у него никакъв порив даже за това, че това нещо трябва да се унищожи, трябва да се ликвидира, че това е чужда религиозна идентичност. Което не е характерно при обратната реакция, при навлизането на турските войски в българските села, където всички християнски храмове са бомбардирани и унищожени. Цената на победите в Балканската война са загиналите и ранените и усъкатени български войни, войници, подофицери, офицери, в това число и генерали. Признателният народ в междувоенния период започва да изгражда паметници на признателност. И в днешно време много са малко населените пунктове в България, в които няма паметник на загиналите войници във войните за освобождение и национално обединение. Днешните поколения сме задължени на дедите ни, тъй като и тогава човешкият живот е бил едничък. Не е вярно, че по време на война човешкият живот се обесценявал. Той е един и същ и те въпреки това са го жертвали и не само войници, не опълченци от Македония, от Одринска Тракия, 15 000. Дори имало юноши, като синът на генерал Никола Генев, който загива само на 17 години. Така че те са жертвали живота си за днешните поколения и ние понякога улисани в трудното всекидневие си внушаваме, че времената са тежки, но историкът дава един оптимизъм, че има и по-тежки времена, когато е ставал въпрос за единствения човешки живот. И се сещаме за тези наши герои, обикновено на Архангелов ден, на мъжката задушница или на Гергьовден, по време на парада или на 2 юни, на вечерната проверка или на 3 март, но за тях трябва да се изпълняме по-често. Аз никога няма да забравя моя дядо, на който съм кръстен, който на 34 години се завръща от България и участва с 18-сетерски полк във войната и загива в битката за Бонархисар. Така че това са хиляди семейства, хиляди съдби. Това е завета на дедите. И знам, за да не имаме, това е съдбата и историческа и житейска е ясна. Трябва да загинат тези млади хора, тъй като действащата армия между 20 и 40 години. А над 40 години са били опълченци, така наречени чичовци. И те са загивали, а ние днес поне трябва да се спомням за тях, да се погрижим за техните паметници, тъй като за жалост по вина на политиците, техните братски масови гробове са извън днешните предели на съвременната държава България. Тези гробове са осквернени, те са заравнени и техните паметници ги има във всеки град, във всяко село. И което трябва да направим преди всичко да се погрижим за тези паметници, а не историците да напишем за тях, да се появим по медиите
за да могат днешните младежи да разберат, че техните деди са били герои, разбира се, в една друга епоха, в други условия, но все пак житейските ценности си остават същите и ние трябва да бъдем техни последователи и да се защитаваме и историята, и бъдещето. Днес все още сме длъжни да отдадем тази почет, тъй като бих дал пример с паметните плочи на Първи Софийски и 6 Търновски полк, които бяха разрушени. Те се намериха на мястото на днешния НДК и са още в този музей. Отдавна говорихме да възстановим тези хиляди имена, защото Първа Софийска желязна дивизия е една от елитните български дивизии, но все още това не се е случило. Аз се надявам, че това ще се случи. Не бива да противопоставяме настоящето на миналото и да се построи един добрец на културата. Разбира се, това е нещо много необходимо, защото ние без този дворец не може да направим някакво международно събитие или конгрес. Но в същото време, когато се махат тези плочи, когато се маха този лъв, който е пред Националния военно-исторически музей, се отлага почетта към загиналите и все не се намерят средства, все не се намира място. Това е един пример, който ние трябва да го преодолеем. Това важи. Скоро обикалях в Северо-Западна България, има обезлюдени селца, вече там не живеете хора, но в центъра на всяко селце стърчи по един паметник с по 20-30 имена на селени, които са загинали в войните за национално освобождение. Някои от тях са разрушени, всяки се намират извън пределите на днешната българска държава. Това мен много ме боли и като историк, и като българин, защото по този начин се стига до една забрава, а това не лишава от историческа памет. Днес, когато светът е отворен, когато ние се обявяваме за граждани на света, ние трябва да се останем българи, независимо дали в родината или пръснете навън, и точно паметта към загиналите герои ще не прави и за бъдеще повече българи. Дълги години в нашата историография се пренебрегваше значението на Сан-Стефанския национален идеал, защото националното отстъпваше пред класовото. Идеала, в името на който се води Балканската война, е идеал за целокупна България. Онази България, която била разпокъсана от великите сили, заради тяхните геополитически интереси на Берлинския конгрес. И в името на този идеал се мобилизира българския народ да освободи своите братя в Македония в Одринска Тракия и не бива да разделяме идеала по политически партии, по класови и по съсловни причини, защото той е бил един и той обединявал българите в тази национална кауза. С съседните историци имаме някои различия по Балканската война. Ще започна от турската историография, където последните 10 години се скъсва със завета на Мустафа Кемал, наречена Ататюрк, и се реабилитира Османската империя. В Одрин бе направен един музей в установения форт Айваз Баба, отпред с паметник на Шукри Паша, като победител и като спасител на Цариград, така са го нарекли. И в изложбата, която е изключително антибългарска, се твърди, че Шукри Паша удържал крепостта 4 месеца и половина, но жестоките българи започнали да колят мюсюлманите около крепостта и Шукри Паша, който бил един добродушен човек, се съгласил и предал крепостта без да има атака от страна на българската втора армия, която е пълна болшевикация. Тази крепост е известно, че е произведена с штурм и то за очудване на самия фон дер Голст Паша, един виден германски полководец, който е твърдял, че само германската армия може да превземе Одринската крепост. Тази крепост е овладяна за 48 часа. Другата измислица на турската историография е това, че след като сме пленили този 60 000 гарнизон, ние започнали да го изтребваме, дори сме ги наблъскали водопленниците на един остров на река Марица и те
нямайки храна, са почнали да грезат корите на дърветата. Вярно, има такава снимка запазена в едно английско списание, но историка веднага трябва да обясни, че Шукри Паша при предаването на крепостта взривява не само складове за боеприпаси, но и с складовете с храна. И представете си, при 600-хилядна българска армия се прилагат още 60 000 гърла, които трябва да се изхранват. Този въпрос се решава след 3 или след 4 дни. Военнопленни са разположени в лагери около Ямбол, Стара Загора и дори в Горна Оряховица, а Шукри Паша са 12 други паши с пленените знамена, които се намират тук в музея, отведен в София, в един хотел, където е надажба на български генерал. Дори цар Фердинанд е канел често Шукри Паша да си говорят на френски език в двореца Врана. Ето отношението на българите към победените турски войници и офицери. Ние имаме запазени снимки, как български войници пренасят ранени турски войници, как им дават вода, хляб и как турски войници и офицери се лекуват в българските болници. Известията ни за Балканската война са изключително противоречиви. Причината за това е, че източниците, които ползваме, въпреки старата тематика, все още не са изчерпани окончателно. Основната част от документалните масиви се пазят във военните архиви, но те дават героичната полза, те дават стратегията, те дават информацията за решенията на генералите, на висши офицерски кадър. Това, което става в ежедневието, за съжаление, е по-малко разкриваемо от наличната документация. Затова от изключителна важност, и напоследък учените обърнаха внимание в тази посока, са дневниците и мемуарите на обикновените участници в Балканските войни. За съжаление, тази тематика не е разкрита в цялата си пълнота. Интерес на времето е представлявал дневникът, който публикува Васил Коларов, един от водачите на социалистите. Той заминава на фронта интернационалист, с идеите за това как ще обединяваме българи, сърби и гърци. В момента, в който започват боевете, в който той вижда коварството на нашите противници, в момента, в който българската армия разгробява турците, а в гръб гръцките и сръбски войски се прегрупират, за да могат да ударят българската армия, дори този човек пренебрегва своите убеждения и започва да осъзнава, че националният идеал стои над комунистическите убеждения. Но загубените войни са пълни с поуки, с горчиви поуки, но те са по-поучителни от победоносните войни. И мен винаги ме е затрогвало едно изречение на един ранен войник от 29-ти Ямболски полк, който заявява на един германски кореспондент, загубил се лявата ръка до китката и въпреки болката той заявява: да, ръката ми стана по-малко, на България ще стане по-голяма. България, за жалост, не стана по-голяма, но за това вина има и монарха, и политиците, докато българските войници и офицери изпълниха достойно своя дълг към Отечеството. Те нямат никаква вина за войните след победоносната Балканска война, поради което ние трябва да отдадем заслуженото, надявам се, и на същите тези военни поколения от последвалите Втора Балканска или Мюнхенска война, Първа световна и Втора световна война. Историята изисква не само истина, но и справедливост. Ние дължим и тази справедливост.